Да направя. Здравейте. Значи аз ще кажа няколко думи. Музейко е място, където всичко се пипа и всичко се опитва. За тази цел не очаквам всичките вие 60 човека да кръжите около мене и аз да ви обяснявам неща. Ходете, опитвайте всичко. Най-любопитните, които искат повече да научат, може да идват и да ме питат. Това как работи, тук какво се случва, мога много неща да ви разкажа. Не знам сами дали ще успеете да откриете всички нещата, които стават. Музейко е научен център. Не е център за игра, а само, а център, където докато играеш, получаваш много неща. На три етажа. Първият етаж е тук, това е миналото, геология, археология и палеонтология. Съветвам ви да разглеждате и да четете табелите и указанията. Там са написани много интересни неща и може да научите повече. На втория етаж е настоящето, природата и света, който човек е построил. И най-горе е космоса и пътища. А музея е основно за деца от предучилищна възраст до четвърти клас. Някои от вас, когато 2009 започнах да работя по музея, дъщеря ми беше на 7. Сега вече порасна и на нея също е много интересно. На мен ми е много интересно. Супер забавно. Всеки може да намери това нещо. Но имах ли предвид, че това е основната група, за която е вършен. Аз се казвам Надя. Не се притеснявайте да ме питате. За мен е гигантско удоволствие да обяснявам кое, как работи, къде какво е. Така че тръгваме тук от геологията, разпръснете се. Принцеса Елица. Мускай... Не. Не така бой отгоре колко можеш. Сега подредена ли сте тук? Да. Айде скачам. Моля, лекар. Добре. Чакай да ти снимам. Ето вече, вече си базата данни и изобщо нямаш. Сол.
шофьор. Земетресение. Първо трябва да построиш школата. Yeah.
какво направи? Сега скача! Що? Ти там е мокро! Скачи! Моли се! Ало! Хайде! Музейко! Раз, два, три и...